Здравейте, казвам се Илиян Христов и уча актьорско майсторство при класен ръководител Елена Панайотова в Нов български университет. Опитът ми пред камера включва участие в реклами, музикални видеоклипове и също така имам собствен YouTube канал. В допълнение на това, мога да свиря на пияно и на китара, танцувам народни танци, занимавам се с пеене и също така имам шофьорска книжка. Освен това, мога да говоря английски на високо ниво с американски акцент. Това е накратко за мен.